отново с нас в студиото, а миналата седмица при нас бяха първи сред първите гости. 20-те победителки от областните конкурси на Мис България. Сред тях беше и новата Мис България на 2023 година. Тя сега е при нас. Радваме се да кажем добро утро на Елизабет Кравец. Добро утро. Първо да кажем, ние бяхме за теб, целият екип. Отборно те подкрепяхме, защото си умна, красива и заслужаваш това. Много благодаря. Първо, какви са ти първите впечатления, като стана Мис България? Промени ли се нещо в живота ти? Нищо не се промени, само имам повече работа. Работа? Интервюта, ревюта, постоянно предлагат снимки, фотосесии. В това имам предвид. Елизабет, ти си ученичка още. Да. Ти сега си последен клас, нали? 12-ти клас. Точно така. Как мина твой първи учебен ден? Първи и последен? Мина в София. Трябваше да е във Варна, но в София, покрай Мис България, интервюта и пак казвам, нали, фотосесии, снимки. Затова си мина тук. А учителите ти как реагират на това? Проявяват ли разбират? Не, разбират ме. Казват, няма проблем, когато ще се наложи да дойдеш, ще дойдеш в училище, върши си твоята работа. А с всички тези ангажименти ти имаш ли първи, последен учебен ден? Не. Защо? Еми, бях си тука. Какво правиш? Снимки, фотосесии, срещи. Бях се заета тук. Но не е проблем, ще се явя, като се прибера. А към какво си се насочила от тук нататък? Тук нататък да ставам се по-известна в сферата на модата. Продължавам с танците. Сега световно първенство. И кажи, нашите зрители, какви танци танцуваш? Танцувам спортни танци. И общо взето правя също, само че се развивам по-така нагоре, по-бързо. А в друга сфера ориентирала ли се ти преди малко в предварителния ни разговор? Каза, че след 25 планираш други неща за себе си. Да, планирам да съм актриса и водеща на, може би, новините или предавания. Ще видим. Може да дойдеш при нас като водещ. Благодаря. Може би. Да, като се пенсионираме, може да започнеш ти. Не ти ли липсва всъщност училището? Ти сякаш малко преждевременно си пораснала. Не ми липсва, но обичам и там да ходя. А какво мислиш за това, че някои хора твърдят, тези конкурси създават определени предразсъдъци към жената ти? Как би им отговорила? Да не правят тези предразсъди преди да разберат всъщност какъв е човека, защото винаги казват, миските са такива, тъпи, само красиви. Не е така. Аз смятам, че заслужената мис е умна, интелигентна, харизматична и красива. Ти защо се яви на този конкурс реално? Какво искаш да постигнеш? Защото обичам сцена, да се представям на сцена, нямам сценична треска и си казах, защо да не се пробвам. За да ни докажеш, че е умна една миска, какъв е твой успех в училище? 5, 30 и 40, още малко до 5:50 остава. Е, пълен отличен. Тя няма време. Кога да работи за пълен отличен? Пълен отличен ще е края на годината. А кой ти е любимия предмет в училище? Аз е към училищите теглят и към подиумите. Английски език, руски език, езици са моите. Човек на езиците си. Да. А имаш ли си приятел? Един често срещан въпрос, след като станам из България. Нямам си приятел, самичка съм, има време и за това. Има време, ама може би сега ухажорите са се увеличили. Винаги ги имаше, но просто сега са 2-3 пъти повече. А как реагираш на това внимание? Нормално, спокойно. Винаги ги имаше, ще ги има, така че да си пишат там. Опиши ти твоя, как си представяш твоя принц на бял кон? Принц на бял кон не искам, просто мъж, който да ме обича, да е джентълмен и да се държи с мене като с най-ценното нещо. А някакви живота, визуални, някакви качества? Най-важното да е да е висок. Аз съм много висока и той трябва да е много по-висок. Колко си висока? 1,77 и 1,78 м. И колко трябва да е мъжа горе-долу? Поне 1,85 м. Поне. Така, който ни гледа, 1,85 м. Да. Сега да слушат внимателно. Да. Нямаш си приятел? Не. Така. Аз искам и тук обаче сега се нареждат пред вратата всички 1,85 м мъже и стоят и чакат след малко, като излезеш от студиото и така да ги одобряваш на конкурс. Ще правим конкурс мистър Кравец. И за да те опознаят по-добре и ние, и нашите зрители, да те върна към твоето детство. Къде го прекара? България, Израел и така, разкажи още за себе си. Какви корени имаш? Аз съм от смесен брак. Прекарах се детството в Израел. Живях 2 години след това в Сърбия.
и после дойдох в България. Ти си много интернационална. Така е. А какви са спомените ти от детството? Тренировки. Ходих и да свира на пиано, и на рисуване, и къде ли тенис на корт, къде ли не съм ходила. Така че бях занимавах се с всичко общо взето. Нямах свободно време. Ами приятелите, кога остава време за приятели? И за тях има време, намирам си. Време и за приятелите, 100%. Всяка седмица излизам с тях, така че има време. А в България ли си представяш живота от тук нататък? Да, аз съм си тука вече и тук мисля да си остана. Поддържаш ли връзка с родините си в Украйна? Какво разказват те в момента? Баща ми поддържа връзка с тях, аз не много, но знам, че всичко е наред при тях. Те са живи и здрави. В безопасност са. Ситуацията наистина не е от най-добрите там. Война си е война, така че е опасно и страшно. Къде се намират те? В Одеса са. В Одеса? Там не беше еднократно бомбардиран градът? Не беше, но за сега всичко уши е спокойно, така че дано така да си остане. А какви роднини имаш там? Прабаба ми и родителите на тати. Да ни кажеш сега за спортните танци, това всъщност този туалет за спортни танци ли е? Не, това е такава официална рокля, не е за спортни танци. Не ги разбираш тези неща. Не съм запознат. Ще се запознаеш. Да, какви са успехите ти в спортните танци? Много първи места на международна сцена, на европейска сцена, седма в света. Да кажем, понеже ти се състезаваш за България. За България, да, разбира се. Четирикратна шампионка на България, втора в Европа, седма в света и продължавам да се развивам. Какво предстои състезание? Да, в Белгия. Кога? На 26 ноември и възможно на 15 октомври в София, но още не се знае дали ще е точно така. Стискаме палци. Стискаме палци, обаче аз искам да ни покажа няколко стъпки и с теб да се пробваме да потанцуваме. Сигурно. Може и да ни се получи, не е сигурно. Хайде. Добре. Аз съм малко скептичен за това начинание. Ти точно ще успееш, хайде. Аз съм по-така. Аз имам пластичността на дърводелски метър. Така че не съм сигурен какви танци точно сега ще ни покажеш. Латино танци. Ще танцуваме танц ча-ча-ча. Първо трябва да се научим да броим. Бройката е 2-3 ча-ча раз. 2-3 ча-ча раз. Да, нас бавно. Бавно. Така. Добре, задаваме. Да, едното кръче го свиваме. Така. Дясно. И тръгваме надясно. Ча, ча, раз. Сега напред. 2-3. И малко селяв, да се дръпнем нататък, че тук не притискате мен. Аз имам голям шпагат. Добре. И сега наляво. Ча. Така. Ча. Другото куче. Да. Раз. И сега назад. Два. Три. И пак настрани. Ча. Ча. Свиваме. Раз. И сега натам се обръщаме. Слявото кръче напред. Два. Три. Сега друга страна. Ча, ча, раз и сега наляво. Съобръщаме с дясното. Малко се пообърка, честно да ти кажа. Яни, покажи как се случва всичко набързо. Добре. Ще се опитаме. Мисля, че ти ще се справиш 10 пъти по-добре. Добре. Дай да видим сега. Страхотно. Добре. Сега се разделяме само за кратко. Останете с нас. Така? Ти имаш ли татуировка? Не. И никога не съм обмислила да си правя. Има много хора обаче, които имат, искат да си направят, защото днес е най-големият фестивал за татуировки у нас, който се провежда този уикенд. Той ще събере едни от най-добрите артисти от България и света за 8-ма поредна година. Цвети Петрунова вече е там. Цвети, принеси ни в тази атмосфера.
Пренасям ви бързо и кратко в атмосферата на над 200 татуисти, артисти, не само от България, а и от Балканите, защото, както Митю ти спомена, това е най-големият тату-фест на Балканите. И до мен е Катерина Бояджиева, която е един от най-изявените ни артисти в тази област. А и не само, може да видите, тук има изключително красиво творчество, което правиш. Катерина, кажи, има ли промяна в тенденциите на татуировките тази година? Ми не можем да кажем, че тенденциите са година за година, но определено се наблюдават всякакви такива наклонности от към, кажем, размери, цветове и така нататък. Има си го както с всяко нещо. По-смели ли сме в решенията какво да оставим вие артистите да нарисувате върху телата ни? Някои хора са смели. Специално ние водихме един семинар преди 2 дни с моя колега Павел Калоянов и нашата моделка, на която трябваше да направим нещо такова. В крайна сметка се татуира цялата предница, така че смея да твърдя, да, доста са смели хората напоследък. Благодаря ти. Трябва да споменем, че тук всъщност има и конкурсна програма. Изключително жури от професионалисти провежда тази конкурсна програма в най-различни стилове, а водещ на цялото събитие е Дидо. Дидо, здравей за поредна година. Си част от това събитие. Здравейте. Защото е толкова значимо за България? Ами защото първо като мащаб, това е най-голямото нещо, което се случва на Балканите. С над 180 артиста, с много алтернативна култура и неща, които са в така готината посока за нас, с артисти от цял свят, с също така с много, както виждате, готина музика, готино настроение, с барбършоп, с всичко, което алтернативната култура по някакъв начин представлява, сбито на едно място. Едно изключително интересно събитие, което гражданите на София, които са решили да прекарат празника на столицата по малко по-различен начин, могат да си позволят. Тук до края на деня, зала 3 на НДК, всеки, който се интересува от алтернативно изкуство или пък се осмели да си направи татуировка, може да дойде и да се впусне в това приключение. Разбрахме какви са тенденциите и модата. Да видим. Цветим вас. Цвети, благодарим ти, че ни пренесе в света на алтернативното изкуство и на татуировките. Аз сега мислям да си направя тук един дракон, е така. На цялата ръка? Ими да. Огнедишещ. Аз не одобрявам. Е, добре. Като твой екранен партнер. Тогава да видим дали ще одобриш следващото. А сега ще зазвучат клаксони, дами и господа. И ще заблестят бижута на 4 гуми на ежегодния Есенен авто ретро салон. Станчо Станчев вече е там, за да ни покаже най-интересните автомобили тази година. Здравей, Станчо! Здравейте! Под звуците на подуване блуз Баско Кръпката в момента се провежда третото издание на Есения ретро салон. Всеки, който пожелая, може да вземе участие. Т.е. това е и за любители. Има и конкурсна програма. На 39 награди ще бъдат раздадени. А повече за събитието, конкурсната програма и най-интересните возила тук ще разберем в момента от Искрен Миланов. Здравейте! Разкажете ни, кои са най-атрактивните тази година? Най-интересните автомобили, естествено, са най-старите и най-запазаните, най-оригиналните, естествено. Тази година имаме особен акцент върху пътната безопасност. Поканили сме партньори, които подкрепят това събитие с безплатни тестове срещу наркотици и алкохол. Имаме известни деятели на пътната безопасност, състезатели, които ще вградат. Връчат около 36 награди във всички категории. А как ще се оценяват всъщност? На каква база? На какви критерии? Имаме международно жури, което ще оцени автомобилите с международно участие. Професор Халрат Лешке ще оцени автомобилите, заедно с Маргарит Карабуров. Но какви качества? Какви качества? Оригиналността е номер едно. Оригиналността е качеството, което се оцени най-много при ретро автомобилите. Тоест, състояние най-близко оригиналното. Това е най-голямото качество, което се цени при ретроавтомобилите. Разбира се, и как са запазени самите модели. Добре, много ви благодарим. Наистина, настроението и цялата обстановка е много красива. За всички любители на ретроавтомобилите, добре са дошли пред Националната галерия Двореца. Награждаването ще бъде до 1:30, така че който иска да се потопи в атмосферата, може да дойде. Станчо, благодарим ти, че ни пренесе в атмосферата на ретропарада в София. Но сега ние се пренасяме само за секунди към нашия нов гост в предаването. Това е Димитрина Германова. Това е един от най-впечатляващите участници в Гласа на България. Здравей! Здравейте! Но преди това
Но преди това ще разкажем една кратка история. Светът след края на войната между Украина и Русия в една фантастична история за справедлив процес. Това е темата на премиерата на новия сезон на Народния театър, постановката Хага. Режисьор на пиесата, която дебютира на първата ни сцена на 19 и 29 септември, един от най-успешните ни театрали зад граница, Галин Стоев. А какви са неговите послания? Вижте в интервюто на Цвети Петрунова. Ние си мислехме, че след Втората световна война, общо взето, огромните конфликти ще бъдат неутрализирани, защото те винаги са се пораждали от мисловни структури, които са от преди 200, 300, 500 години. И аз лично винаги съм смятал, че човечеството има способността да еволюира и че е стигнало до етап, в който воденето на война, бомбардирането, убиването на мирни граждани е не само чудовищно, не само неприемливо, то е безмислено, дълбоко безмислено. И изведнъж днес се оказа, че аз съм принуден да живея в центъра на някаква огромна безмислица. Вече 572 дни живот от въздушни тревоги, далечни спомени за свободна игра и спокойни неделни следобеди. И един бленуван от милиони текст за процеса срещу Путин след края на войната, но и изгубеното детство на едно момиче, което го измисля. Документалната пиеса «Хага» на украинската авторка Саша Денисова под режисурата на Галин Стоев е премиерното заглавие в новия сезон на Народен театър Иван Вазов. Аз познавам авторката малко след началото на войната и всъщност гледах световната премиера на този текст в Познан, в Полша. Тя сама го беше поставила и излизайки от представлението си казах, че този текст трябва да бъде поставен в България. Веднага, тук, сега, в Народния театър на първата национална сцена. И така да заявим позиция, която много други хора, включително и политици, би трябвало да заявят, а не са заявили. Така че аз си казах, трябва и аз така от моята си градинка да направя това, което мога да направя за случващото се. До каква степен текста се доближава до българската действителност? Мисля, че абсолютно разбираем, защото тя е пропита от руска пропаганда и то от зловредна руска пропаганда, която съществува десетилетия наред и която по някакъв начин е формирала и собствената ни народопсихология. И всъщност такъв тип криза е шанс ние да успеем да деконструираме този тип щампи, които са в главите ни. Зловещ ли е светът в главите на децата, които преживяват войната и растат във военно време? Не, в децата няма абсолютно нищо зловещо. Децата са един вид божествени машини, които трябва да алхимизират някаква изключително зловеща действителност около тях, създадена от възрастните. Така че децата не са виновни. И покъртителното в тази история е, че ние виждаме случващото се, интерпретирано през погледа на едно дете. Но материала, който това дете интерпретира, е нещо, което ние всички гледаме онлайн. Ние гледаме една война онлайн в момента. И това създава едно особено място, особена гледна точка, от която ние се обръщаме към тази проблематика. Възможна ли е справедливостта в такъв тип процеси? Вижте, ако човешкото същество не може да се добере до справедливост, по-добре да го зачеркнем още от сега, да спрем камерата и да приключим въобще всякакви такива разговори. Разбира се, че е възможно. Не само е възможно, тя е задължителна, за да може човечеството да продължи да живее, да функционира и да може да се гледа всяка сутрин в огледалото, когато се събужда. В този смисъл всякакви инициативи и Хагския трибунал в случая са неща, които имат много силна символична стойност. Този съд може би никога няма и да се случи. Но дори и да не се случи, той
ще се е случило на тази сцена или в главата на едно дете, или в възприятието на зрителите. И това вече, макар и абсолютно имагинарно място, е някакво място, на което справедливостта възтържествува. Вие вярвате ли в края на войната? Разбира се, няма война, която да не е свършила, както и няма тоталитарен режим, който да не се е срутил, както и няма империя, която да не се е разпаднала. Казвам го всеки път. Путин мисли, че се бори срещу колективния Запад или целия свят, или не знам какво, но всъщност Путин се бори срещу бъдещето. Бъдещето настъпва по границите му, бъдещето настъпва към всички нас, а бъдещето е единственото нещо, с което не можеш да се бориш, защото бъдещето винаги побеждава. Близък ли е този край? Да, надявам се да е близък. Надявам се да е близък. Това зависи от всички нас. Това зависи от общата ни воля, от общото ни желание. Това зависи от нивото на нашата емпатия. Това зависи от това доколко можем достойно да се наречем човешки същества, за да спомогнем да се спре това безумие. Сменяме настроението, защото в предаването сега е време за музика. Да, наш гост е една от най-впечатляващите участнички в първия епизод на юбилейния 10-ти сезон на Гласът на България. Коя е тя? Вижте. Годишната Димитрина Германова ни е на гости. Здравей, добре дошла. Здравейте, благодаря много за поканата. Откъде го извади този глас? Толкова си финна и очарователна. Благодаря много. Откъде го извади този глас? Тренирала ли си преди това нещо свързано с музика? Да, аз от 10 годишна се занимавам така точно с поп и джаз пеене. Иначе преди това съм пяла и в хор. Но с така индивидуални занимания започнах едва на 10 и от тогава си работя. Здраво! А защо реши да участваш в Гласа на България? Това беше едно доста обмислено решение и доста го отлагах, но в един момент просто реших, че е настъпил момента, в който аз самата се чувствам подготвена и е време просто да се явя. Какви спомени ти изплуваха сега, като гледаш това участие?
почти никакви, защото нищо не помня. И когато и да попитате, ще ви каже същото. Емоцията е много зареждаща и просто не може да се опише наистина. Колкото и банално да звучи, това са едни чувства, които те завладяват и не те пускат, докато вече не си се прибрал вкъщи и започваш да обмисляш какво ми се случи току-що. Искала си да бъдеш в отбора на Миро, но в последствие заради новите правила в играта, той става блокиран и избираш да. Мария. Защо нея? Всички се бяха обърнали в крайна сметка. Мария Илиева е изпълнител, на когото аз съм се възхищавал и се възхищавам все още, още от ранна детска възраст. И нейният начин на пеене, нейните съвети, това, което ми каза, самите и думи успяха да ме докоснат и да ме убедят, че тя е най-правилният избор за мен. Кажи ни малко, сега ти си в нова роля на студентка. Първи курс. Къде учиш, какво ще учиш? Аз се записах в Американския университет в Благоевград. Там избрах и това беше любов от пръв поглед. Просто само там кандидатствах, там ме приеха, бях много щастлива. И сега ще изучавам предмети от сферата на журналистиката и политическите науки. Искаш да бъдеш журналист в бъдеще? Защо не, да. И се интересуваш от политика. Да. Все по-интересно защо? Става. Още една колежка. Тук можем да напълним предаването с нови водещи. Защо пък не и водещи? Абсолютно, защо не. Ето един политически така въпрос. Ти ли ще си следващият глас на България? Това трябва да решат гласоподавателите, а именно публиката. Умен отговор. Да. Много. А добре, как в момента работата ти в гласа на България, по какъв начин ти развива гласа, въобще таланта? Най-малкото работата с такива професионалисти, като започнем от бенда, които са събрани там, може би най-добрите музиканти в България. Още повече репетициите с нашия ментор Мария Илиева. Тя дава невероятни съвети. Вокалните педагози, Тея и Криста, на които сме изключително благодарни. Просто това е едно преживяване, което всеки артист трябва да си позволи да изживее. А какъв е ключа към сърцето на журито? И четирите стола се обърнаха за теб и след това съответно и за публиката. Ти какви стъпки следваш? Не мога да кажа какъв точно е ключът. Аз единственото, което направих, е да пея от сърце. И изпях песента така, както я усещам, така, както мисля, че по най-добрия начин мога да я предоставя и на публиката, и на журито. Щом се е харесало, значи съм успяла. Може да дадеш така един съвет на всички плахи момчета и момичета, които имат талант, но не смеят да се покажат така на сцена като теб. Някакъв към следващия глас на България, който и да е той, не е някакво послание? Посланието е първо много труд, много усилия, защото един завършен изпълнител е може би 15% талант и 85% работа и труд. Оттам нататък трябва да има и сериозна подкрепа за себе си, защото това е много важно. Хората, които ни заобикалят, те единствено могат да ни дадат куража да се изправим на сцената и да се покажем, защото това си е доста сериозно предизвикателство. И просто да пеят, да бъдат себе си. Страхотен завършек на нашия разговор. Сега се разделяме за кратко. Ще се видим обаче с теб отново. След минути ще ни попееш. Ние със сигурност няма да се пробваме тук. А може? Не. Останете с нас. Съвсем кратко се разделяме. И стана време да се разделим до другата събота. За жалост стана време, но се разделяме за финал с музика. Дими, какво ще ни изпееш? Поздрав към всички софиянци. Именници, да. Изпея песента Лудо Младо. Лудо Младо, а в този ред на мисли, като споменахме именици, Бети, няма как да не честим на нашия режисьор Любо Атанасов. Честит имен ден! Любо, човека, това е човека зад копчетата, който, уважаеми зрители, прави цялата магия тук. А, Любо, чуваме ли се? Чуваме се, благодаря ви. Ние ти благодарим за това, че се грижиш така за нас и за нашето настроение. Уважаеми зрители, оставяме, благодарим, че избрахте да прекарате с нас неделната сутрин. До събота, точно в 7:30. Дима, ти си.
Луда младост съм засънило. Наречица пела и момина. А мама се чудом чуди, милно е, тако буди, драго е да го гледа. А мама се чудом чуди, драго е да го гледа.